И какво става, хора? И добре дошли в едно ново видео, в което ще ви кажа, ще ви покажа как да влезете в Minecraft сервера на Followers. Ако не сте гледали миналото видео, моля гледайте го след това видео. Видеото ще го има в описанието на това видео. Така че абонирайте се с камбанка, за да не пропускате всякакви видеа, всички стримове и нататък. Също така може да влезете в нашия Discord сервер, където там има много неща писани за членовете. Така че влезете в Discord сервера и чакайте да пуснем официалното откриване. И пак казвам, че официалното откриване ще бъде когато сме готови. Завършваме няколко плагина и сме готови. И сега, днескашното видео ще ви покажа как да влезете, макар и не още пусна. Значи, влизате си в Discord сервера. Щом сте влезнали, ако не знаете как се влиза в Discord сервера, влезете миналото видео и тук има няколко промени от миналото видео. След миналото видео ето тук вече има много хора. Тук имам вече правила за държави. Тук и сега. Много от вас ми питате как да влезна в Minecraft сервер. Значи, и как да пусна сервер. Значи, тук влизате си как да пуснете сервер. И тук това е сайта, от който влизате блембля и така. Натискате тук и го пускате. Но ще го пуснем когато е готово. Така че това оставаме за накрая. Тоест, нали. И тук имаме всякакви работи, ето някои неща. И даже може да волтнете нашия сервер ето тук. FollowSMP. Пишете си Minecraft името, волтвате и сте готови. И сега тук правилата. Тук са Discord правилата. Тук са Minecraft правилата. И тук са условията и правилата за ето минимум 5 човека. И така нататък. Значи, Applications. Тук имаме SMP News. Тоест тук ще пишем кога се пуска сървъра. И като отидем тук и тук си пишете, както виждате, този канал ще си пишете Minecraft имената и ако получите това тикче, което е, значи ще означава, че сте готови. Значи, пишете си името, така. И когато имате такова тикче, че сте лайтлиснати, чакате да се пусне сервера, което ще го качим в SMP News, ето тук, и в ето тук News. И ето тук здравей на 50 човека активни, така нататък. Така че присъединявайте се, канете хора, за да станем хубаво общество. Така че, защото кой сервер прави видео да се влезе в Minecraft сервера и Discord и такива неща? Само в този сервер. Така че, очакваме ви в сервера. Така че, ако не знаете как се влиза в Discord сервера, просто отидете в първото видео, което е качено вече и днес ще очаквате новото видео. Така че, благодаря, че гледахте това видео и ви пожелавам приятно прикарване в нашия сервер и не забравяйте да се абонирате с камбанка и да оставите по едно лайкче и на 50 човека в Discord и на 50 диамант и на 50 абоната в YouTube ще направим ивент на вас, приятели. Така че очакваме ви в FollowSMP, защото това е единствения български, не английски, само български сервер. Така че ви пожелаваме и ви чакаме там. Благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се с камбанка, едно лайкче и не забравяйте 50 човека абоната и 50
50 човека и абоната, евент. Ще правим giveaway, също, евенти и така нататък. Така че очакваме ви в Discord сервера, защото там ще има много забавления. Така че, бай-бай и очаквайте следващото видео, където ще е вече откриването.